Здравейте, аз съм Вио, добре дошли в моя YouTube канал. Днес класът ни е свързан с страничните линии, т.е. коси и коремни мускули. Ще се опитаме да ги разтегнем, но за да се разтегне едната страна, неминуемо другата се стяга и стабилизира. Така че реално е доста балансирана практика между сила и гъвкавост. Ако не сте видяли постовете ми в Instagram, които са свързани с правилното извиване в страни, може да ги видите, аз ще прикача линкове към този пост. Важно е да се знае, ще го повторя в класа днес, но важно е да се знае, че когато таргетираме страничната линия, се опитваме почти винаги, освен ако не вкарваме някакви други елементи, да стоим отворени широко в страни. Защото ако се захупваме навътре, вече таргетираме други мускули и не е вредно, не е грешно, просто е различно. Така че, наистина, ако не сте видяли този пост, цъкнете, набързо вижте го, за да ви стане малко по-ясно и така практиката ви напред ще бъде, според мен, доста по-приятна. Започваме легнали по гръб. Днес не ви трябва нищо друго, освен постелка, така че не е нужно да взимате блокчета или някакви други неща. Лягаме си спънати крака. И няколко пъти, макар че може би физически няма да го усетите по този начин, искам да си представите, че вдишвате и издишвате само през лявата си страна. Даже ако имате повече мобилност в торса, може да усетите повече движение и изпъване на левите ребра в страни, повече от десните, и при издишване само се отпускат. И така няколко пъти. Хубаво, ако ви е приятно да затворите очите, за да може да се вглъбите вече в себе си и в практиката. Да сме сигурни, че ума не е зает с много други неща. Изпъваме лявата страна, отпускаме лявата страна. Нека да преминем последователно и постепенно към дясната. Ръцете могат да са подпряни леко от дясната страна или могат да са долу. И просто няколко пъти вдишваме и издишваме, представяйки си, че дясната страна е тази, която прави дъха и го случва. Сякаш лявата страна стои по-пасивно. Добре, нека да дишаме сега абсолютно естествено и нормално, балансирано между двете части. И ще започнем да правим извивките, като дясната ръка се изпъва нагоре и назад. Двата крака са събрани и отиват наляво, докъдето може. Ще излезнат леко извън постелката, това е нормално. И оттам намествам се, така че спокойно да отида наляво с целият си торс. Вижте, малко е като приплъзване. И така лявата страна ще остане стегната. Дясната ще усетите вече как се протяга, но няма да си повдигаме дясната част на таза, т.е. този хълбук и седалище си остават на земята. И докато сме тук, само с десен крак ще направим някакво движение през глезена. Шпиц, контрашпиц. Дясната ръка тегли. Почти няма позиция днес, в която горната ръка да е свита. За да има добро издърпване, трябва ръката да тегли и да е изпъната. Още няколко така. Добре. И сега нека да опитаме левия крак да се свие, да стъпи на земята, да го хванем с лявата ръка и малко, сякаш го ползваме като инструмент. С лявата ръка ще стисна кръка, ще свия лакътя и това ще ме издърпа малко по-наляво, няколко пъти. Главата ми се повдига, това е нормално. Един последен, ако има как десния крак да отиде още по-наляво, го прави. И връщаме. Би трябвало вече да чувствате дясната страна доста раздвижена, малко по-събудена. Местим краката надясно. Мести леко и таза, трябва да ви е комфортно, да не се чувствате дискомфортно в кръста или в мускулите. И оттам лявата ръка се изпъва и започваме да теглим и торса в страни надясно. Когато се наместим удобно, се уверяваме, че левия лакът е изпънат, че краката дърпат. И ще направим някакво движение само през лявото стъпало. Шпиц и контрашпиц. Няколко пъти.
Най-вероятно ще усещате разтягането там, където сте най-стегнати самите вие. Това важи за всякакъв тип разтягане, когато влезем в позиция. Понякога там, където таргетираме, не е толкова осезаемо, а повече усещаме на друго място. Това означава, че това е най-стегнатото място, което има нужда от разтягане. Тоест, някои от вас могат да усещат повече тук, в зоната при мишницата, някои от вас ще усещат повече ребра, някои от вас може да усещат повече коляв крак. Е съвсем нормално. Стига да усещаме нещо в страни, значи е функционално и ефективно. Нека да свием десния крак, нека да го хванем някъде, където е комфортно, няма значение, и с дърпане от десния лакът отиваме още по-надясно и отпускаме. Пробвайте да гледате в страни, пробвайте различни позиции на врата, така че да сте сигурни, че врата ви не се напряга ненужно. Последно. Добре, и връщаме обратно. Супер. Свиваме левия крак към гърдите. Дясна ръка го хваща отвън, от към лявото коляно, от външната страна, и изпъваме крака, докъдето може. Днес не работим много за задна линия, така че не е важно да изпъваме до край. И сега лявата ръка е до нас, дясната ръка ще дръпне и ще се опитаме да надигнем главата и гърдите отвън на ляв крак. Лявото рамо няма да се повдига, т.е. не работим толкова за корем, работим повече за протягане. Дърпаме отвън на левия крак, пускаме. Още веднъж. И пускаме. Ляв крак ще се свие, ще усуче. И лява ръка ще се изпъне нагоре, ще хване дясна, лява хваща дясна и издърпва леко наляво. Тя няма как да отиде много наляво, така че е въпрос на много малко движение. Издърпваме в страни. Лявото коляно потъва, доколкото е комфортно. Може да подпрете само стъпалото. Стоим за 3. 2. И връщаме обратно. Смяна. Би трябвало да сте го почувствали много добре, особено в зоната около патката. Хващаме десен крак изпънат нагоре. Няма значение колко точно е изпънат. И отново повдигаме през лявата страна. Това е малко повече, за да раздвижим и задната линия на гърба. Последно. Добре, крака се свива, помагаме му с ръката да се усуче. И сега, дясна ръка се изпъва нагоре, лява също, хващаме с дясна лявата и я издърпваме. Тук от тази страна може да видите по-добре как лявата ръка отива по-близо до лявото ухо и се опитваме поне левия лакът да изпъна. Десния е ясно, че е леко сгънат. И задържаме. Всеки път, в който сме статични и не правим нищо трудно, може да затваряте очите. Така че, както казах, малко по-дълбоко да се вглъбим в това, което се случва с нас. Не толкова да се взираме в пространството навън. Връщаме десен крак, стъпваме с двата крака на земята и може с лека засилка или през страни, както ви е комфортно, минаваме в колянна опора. Китките са под раменете, коленете са под таза. Подобно на котка крава, извиването нагоре и навътре, ще направим извивки в страни. Тоест вдишваме и на издишване таза ми отива наляво, но и главата, гърдите ми също отиват наляво. И така няколко пъти вдишването е в център, издишването редува посоките. Спомнете си, за да разтегнем едната страна, трябва другата да контрактира, трябва да се стегне и да издърпа. Така че ето тук, дясната ми страна се стяга, лявата се протяга, център, смяна при издишване. Последно. Задръжте надясно, таза ви тежи надясно, дясното рамо е хубаво, назад изкривили сме леко раменете и оттам пробвайте лява ръка да дойде напред, но и леко надясно на пръсти. И издърпайте още малко. Седно искате с левите ребра да бутнете стената наляво от вас. Стоим. Ако имаме добър баланс, може да вкараме ляв крак. Малко ще излезнем от позицията. Левия крак ще се изпъне назад, ще се хлъзне надясно, най-вероятно извън постелката. Ние пак ще си затворим гърдите надолу и ще бутнем левите ребра наляво, докато десните ребра се стягат, стабилизират и дърпат. Тук сме за 3.
2. Бутите хубаво през лявата пета. И на едно запазете баланс. Пробвайте ляв крак да стъпи напред към началото на постелката. Дясно коляно горе. Лява ръка сега, вместо я повдигате в страни и нагоре, вижте малко все едно обелвам лявото рамо. Тоест не е просто повдигане, а буквално сякаш разлиствам лявата страна и ръката се пада над главата. И пак леко ще се сгъна и ще я върна обратно. Нека да го направим още 2 пъти. Разтварям плавно. Ръката се пада през главата, погледа е нагоре. Връщам. Последно. Разтварям. Сега вече лявата ми ръка ще дръпне колкото може и аз малко ще преекспонирам движението. Левите ми ребра ще се изпъчат още повече нагоре към тавана. И внимавайте, следващото е малко по-предизвикателно. Десният крак ще падне наляво. Трябва да сте със силен глезен и докато стоя в странична извивка, левият крак ще се хлъзне и ще пробваме да се повдигне нагоре. Като се повдигне горе, задръжте за 3, 2, кръстосите ляв зад десен и опитайте да си изпъчите с левите ребра още по-нагоре за 3, 2 и дъска. Няма да минаваме рязко от поза в поза, всичко е с контрол. Докато сме в дъска, пак леко в страни наляво и надясно. Без да ни штръква таза много високо и без да си въртим таза в страни. Тоест, има разлика между движение на страни и движение с отваряне на таза в страни. За момента само се опитваме да съкратим лява и дясна част и избутваме до куче надолу. Лява ръка, с която работихме вече, минава по-напред, повдига се на пръсти, бутаме колкото може през дясна ръка. И както бяхме в колянна опора, ако не чувстваме кой знае колко разтягане, ляв крак може да отстъпи назад, десния ще се сгъне и така цялата лява страна ще стане малко по-дълга. Задръжте. Това е много лесно, десния крак леко се отлепя. И пускаме дясното коляно в пода. Левия крак пада в страни да стъпи изцяло и пак по същия начин. Разтварям, разлиствам сякаш ребро след ребро, докато отворя лявата ръка да бъде над мен. Дърпам силно с нея, повдигам си лявата пета, натискам таза напред и си изпъчвам левите ребра нагоре. Стойте там. И плавно. Ляв крак ще се хлъзне по земята и ще се повдигне нагоре. Стойте така, дишайте с контрол и опитайте сега левия крак да стъпи обратно при дясна ръка, без да помагате с ръката. Лява ръка ще остане във въздуха, десен крак се повдига горе. Стоим. И ако това е достатъчно лесно, дясна ръка назад, докато лявата ръка дърпа напред. 3. Таза е затворен. Няма да отваряме в страни. 2. И само лява ръка в пода. Десния хълбок се отваря, леви крак може леко да се свие, дясна ръка ще се изпъне напред и пак между левите ребра и земята ще се опитаме да имаме много място. 3, 2, длан долу, десния крак стъпва зад ляв, прав гръб на половина, леко се надигаме и на издишване двете ръце теглят надясно. Колкото може по-встрани, без да ни се мести таза. Таза също се опитва да отиде надясно. Задръжте там и опитайте да осъзнаете това, което казвам. Когато ръцете ни отиват в страни, за да имаме странично протягане, трябва и таза да отива в същата посока. Както бяхме в колянна опора, за да може да дръпнем хубаво през десните ребра. Левите в този случай. Стойте там. И опитайте следния баланс. Хващаме с двете ръце левият си крак. Опитайте се да се сгъне така, че да го усещате много стабилен, като закован в пода и десния крак ще се хлъзга назад, докато в един момент успее да се отлепи. Пазете баланс. Свийте лактите, ако това е много лесно. И пуснете дланите долу, затворете таза, закачете десен крак още по-високо. И с контрол стъпете с десен крак извън постелката, само с възглавнички на земята. Петата ви ще остане във въздуха. Двете ви ръце се повдигат в страни като криле. И сега лявата ръка ще хване дясната китка и ще издърпаме наляво. Сменяме, т.е. посоката. Стойте ниски. И искам да пробвате да се спуснете още по-ниско и евентуално да свиете десен крак и да седнете. Ако това стане окей, може да усучате дясна ръка да хване ляв крак
и усукваме наляво. Ако не е станало много лесно, помагате винаги с ръцете и пускате както е възможно, винаги пазите коленете обаче, да не се чувстват зле. Малко по-различно странично протягане, няма да ги зарязвам още. Дясната ръка нагоре, сгъва се зад главата, стискаме или просто докосваме лопатките, докъдето може. И лакътя гледаме да не сочи напред, а да сочи нагоре към тавана и плавно през лакът бутаме назад. Леви лакът се сгъва, десния лакът тегли. 3. Така съм натиснала таза, че мога да издърпам през лакътя ребрата си. Едното дърпа в едната посока към пода, другото, лакътя, дърпа нагоре. Добре. Вижте къде ви е лявата ръка. Хлъзнете я назад, така че лакътя ви да стъпи на земята. Това веднага ще повдигне левия крак. Десният ми крак ще стъпи на пода и левия ще пробваме да се промуши под десен. Но за да стане това, трябва да се обърнем изцяло в страни, ляв да се промуши и сравнително рязко да повдигна таза нагоре. Дръжте дясна ръка зад главата, задръжте, опитайте се да извиете много добре десните ребра нагоре, протегнете дясната ръка, пробвайте да намерите земята. 3, 2. Преди да излезнем от тук, опитваме десен крак да се качи върху ляв, нормална странична дъска и бавно пускаме таза долу, обръщаме се към началото на постелката, седнали сме. Когато седнем, дясната ръка се протяга към ляв крак, но ще го направим няколко пъти. Лявата ръка ще е изпъната назад, вдишваме и на издишване малко като пулсация, теглим към ляв крак и се връщаме. Дъх навътре горе, дъх навън, когато сме долу. Дълъг дъх. Последно. Задръжте. Може да държите коляното, може да държите глезна, може да държите стъпалото. Това не е от значение. Опитваме се обаче лявата ръка да се отвори, да направи голям кръг през главата и да се върне обратно назад. Колкото може по-отворен гръден кош. Тук дори да са сгънати краката ви, пак става. Даже ако сте малко по-стегнати и усещате, че няма много движение от гърба, по-добре краката да се свият. Днес фокуса ни е гръб. Стойте сега, лявата ръка дърпа. Ако дясната ръка има възможност да натисне в краката, това би било супер, защото ще ви отвори още малко в страни и задръжте. Но не падайте с коленете в страни. Добре. И връщаме обратно. Ляв крак се свива, пада в страни. Десен крак го хващаме, малко работа за задното бедро, изпъчваме гръден кош и изпъваме десен крак, докъдето може. Сгъваме. Изпъваме и изгъваме. Изпъваме, задържаме, задръжте. И пускаме долу. Кракът ще се хлъзне леко напред, няма да се изпъва до край. Дясна ръка прегръща корема, вдишваме и на издишване няколко пъти през десните ребра се навеждаме към дясно бедро. Това е пак с дъха. Едно издишване задържаме долу. Ако лакътя докосва земята, супер. Рамото натиска през бедрото. Отваряме хубаво гръдния кош и лява ръка пак се изпъва през нас. През главата ни горе. Ако това е достатъчно лесно, може да започнем да изпъваме десния крак, но не искам десния лакът да ви се повдига, ако е бил долу. И там с няколко пулсации, трябва да отлепите само до толкова, че да може да пулсирате. С няколко пулсации се опитваме да се наведем динамично надолу. Сега особеното е, че следващия дъх трябва да е този, в който да влезнем най-дълбоко. Вдишайте, един голям дъх на издишване задържаме. И с максимално ниско. Ако хванете стъпалото, супер, но си спомнете това, което говорихме в поста в Инстаграм и малко по-рано. Не сме захлупени. Ръката не е пред лицето ни, винаги е над нея, за да може да отворим страничната линия, защото това ни е фокуса днес. 3. 2. Изправяме се обратно. Лява ръка е зад нас. Десния крак е в шпиц. Дясна ръка замахва наляво от нас. Повдигаме таза горе. Отваряме гръдния кош. И сега гледаме към лява ръка. Това може да не е много плавно, но опитайте. Десният ви крак сочи наляво. Премествам си стъпалото. Дясна ръка при лява и ляв крак бързо се повдига във въздуха. Отива назад и нагоре. Куче на 3 крака. Вдишайте там. И на издишване ляв крак към гърди. Стъпете напред. Дясното коляно в земята, повдигаме се в напад.
В напът ръцете ви няма да са нагоре, ще бъдат надолу към земята. И се повдигаме в напът. В напът ръцете ви няма да са нагоре към тавана, ще са надолу към земята. И ще направим следното. Вдишвам, няма да съм се извила много напред, по-скоро съм издължена нагоре. И на издишване сменям ръцете. Лява надолу, дясна нагоре. Даже нека дъхът да е нормален. Ако е много лесно да го синхронизирате, то на издишване е спускането надолу. Последно. Трябва да имате много добре разтворени крака, за да стават тези плавно от гърба. Ако сте много сгънати навътре, просто ще е много трудно. Така че се уверете, че десния крак е много назад. Ляв крак е на земята или на нещо подпряно, ако имате блокче. Дясна ръка дърпа наляво. Сега вече ще усетите разтягане не само отстрани, но съм почти сигурна, че ще си усетите десния крак отпред. Стоим. 3, 2 и пак ще пробваме нещо по-трудно. Дясна ръка, при лесния вариант е отвътре на десен крак. При трудния вариант е отвън на десния крак. На левия, извинявайте. Но при най-трудния вариант е дясна ръка хванала левия глезен. Задното коляно горе и когато имате добър баланс, отворете лявата ръка в страни. За 3. Разбира се, опция лява ръка отзад зад лопатките. 2. И на 1. Двете длани долу. Десният крак ще се хлъзне и ще се изпъне напред. Сядаме, но ако можем да не сядаме, ще сме в пистолет. Ръцете са или във въздуха, или на земята. Тези от вас, които могат, ще пробват с лява ръка да хванат десен крак, дори да сте седнали. И ако сме много гъвкави, пробваме. И ако не става, се отказваме, внимаваме. Може да пробваме да отворим гърдите наляво. И да върнем обратно. Пак. И връщаме. Сядаме, двата крака са свити, гушваме ги с лява ръка, дясна ръка е зад нас и усукваме. Остава ни още малко, само още един крак и още една страна на торса. И сме готови, защото сега ще повторим всичко наобратно. Дясната ръка ще стъпи стабилно зад нас, краката ни малко ще се разтворят и ще повдигна таза нагоре, вдишвам, лявата ръка е пак през главата ми. Тоест, знам, че има извивка нагоре, стегнато седалище, но пак имам извивка през гръбнака. И тук ще трябва малко по-рязко да го помислите. Ще се обърнем за колянна опора, последният начин. Ляв крак стъпва малко по-навътре и бързо сменям краката и стъпваме с коленете долу. Пробайте го няколко пъти, ако не става. Опитайте се да не го мислите много-много. Мислете си само колянна опора, как най-лесно и бързо да стигна в нея. В колянна сме. Раздвижваме се леко наляво-надясно и ще задържим наляво. Дясна ръка се изпъва напред, отива доста наляво да тегли. И само ако прецените, че имате добър баланс, десния крак може да се включи, да отиде извън постелката, но няма да си отваряме корема в страни. Корема остава надолу, дърпаме. 3, 2. Сега с десен крак стабилно към ръцете тежим, той стъпва напред. Когато стъпим, лявата ръка е пред нас, хубаво стъпила и тя, ляво коляно горе. Няма да повдигаме дясната в страни нагоре, ще опитаме да отворим от гръдния кош и така ръката да се повдигне и връщаме надолу. Нека да е с дъха. Вдишваме и издишваме. Още веднъж. И издишваме. Добре, задръжте с ръката в страни и сега онази странична дъска, за да стане. Трябва десният ви крак да се обърне леко надясно, левия крак съвсем надясно и десен ще се хлъзне и ще се повдигне горе. Задръжте там, дясна е през главата, кръстосите десен зад ляв, опитайте се да се извиете още малко. 3, 2, без рязки движения, длан долу, дъска и веднага куча надолу, избутваме назад. Няколко пъти раздвижете коленете, врата. И продължаваме с дясна ръка. Дясна ръка се изпъва напред, на пръстие и веднага ще усетите дърпане от рамото и мишницата. Ако не е достатъчно, десен крак отстъпва назад, ляв се сгъва, за да може десен да натежи.
Така ще имате малко разтягане отзад в прасец, бедро. Ляв се отлепя по желание. И ляв се връща долу, коляно в земята. Десен сочи надясно изцяло, дясна ръка през главата. Задръжте си вие в тази посока, аз само ще се обърна, за да не съм с гръб към вас. Държим. Повдигаме се само на палеца на десен крак, петата е във въздуха. И сега десен се хлъзва по постелката и когато стигне около коляното на ляв, повдигаме нагоре. Стоим. И десен тръгва напред, ще стъпи при лява ръка и веднага ляв крак ще се повдигне нагоре. Ляв крак във въздуха, лява ръка във въздуха. Дясна изпъната напред, лява изпъната назад, гърба ви е активен. 3, 2 и ляв зад, десен. Ръцете ни са на пода, отпускаме гръбнака и започваме да пълзим наляво. Веднага ще видите, аз го показвам, таза ще иска да се завърти в другата посока. Но за да имаме разтягане, по-добре да върнем ръцете малко и да си изнесем таза също в ляво. Накъдето отиват ръцете, натам да отива и таза. Нормализирайте дъха в позициите, в които имаме време. И ще влезем в баланс. Връщаме си ръцете. Хващаме десния крак с двете ръце. Пробвайте различни захвати. Примерно палците да се кръстосат един захват, двете ръце отвън е друг захват. Просто опитайте варианти как ще се чувствате най-стабилни. И оттам десен е леко свит. Нека да е стабилизиран. Гледаме го и опитваме ляв да се повдигне. Всичко се случва постепенно, без да бързаме. Стойте. Длани долу, ляв крак високо нагоре за шпагат. И ляв крак сега отива много надясно. Колкото може по-надясно. Повдигаме двете ръце във въздуха като криле. И дясна ръка изтегля лява и дърпаме надясно, колкото може. Десен крак, колкото е по-свит, толкова по-трудно ще бъде. Стойте сега там. Опитайте се да се спуснете още по-ниско и ляво коляно да стъпи на земята. Сядаме. Като седнем, лява ръка прегръща десен, дясна ръка е зад нас, усукваме и държим. Лява ръка си изпъва нагоре, сгъва се зад главата, докосваме си отзад дрехата, каквото носим, лопатки, врат, докъдето най-дълбоко може да стигнем. И оттам десния лакът ще се свие към нас, да не се сгъва някъде в страни, сгъва се посока ребрата ни и гърба, левия лакът ни издърпва нагоре. Ако само свием десния лакът, ще има едно пропадане назад. Но ако си мислим по-скоро издължавам от лявата страна, тогава вече ще имаме дърпане отляво. Ще е малко по-смислено. Задръжте. Погледнете си към дясната длан, натиснете я цялата в земята, изпънете лявата ръка през главата и ще направим онази малко по-трудна ротация. Когато дясната ръка е на пода, ще я хлъзнем така, че лакът я да стъпи на земята. Това веднага ще ни повдигне краката. Ляв крак ще стъпи, десен ще се промуши под ляв и понеже няма да имате много място да промушите, веднага тялото ви ще ви подскаже, че трябва да повдигнете таза и да промушите крака. Лява ръка е през главата, опитва се да докосне земята. Но няма да я докосва, ако се захлупваме. Фокуса и приоритета ни е да сме останали отворени, ако ръката докосне. Пробвайте ляв върху десен. Запазете стабилност, не си въртете таза на никъде. И пускаме таза, обръщаме се към краката, сядаме. Като седнем, лява ръка ще се протяга към десния крак, дясния назад, вдишваме. Голям дъх, издишваме. Вдишваме горе. Може да ги свиете краката, няма значение. Питаме се по-скоро да дойде от гръбнака движението. Последно. Хващаме крака, независимо дали краката са свити или не. Хващаме и работим само с дясната ръка. Вдишваме, поглеждаме назад и издишваме ръката през главата. И така няколко пъти. Малко като чистачка на стъкло. Движим я без да я сгъваме. Активна. И си представим, че тук има стъкло или някаква друга стена. Опитваме се да не преминава. Просто се хлъзга. Задръжте. Знам, че някои от вас ще могат да сгънат левия лакът и да докоснат още от тук. Супер! Само се уверете, че оставате отворени в страни.
Просто днес не ни е целта да сме затворени. Добре, изправяме се обратно, десния крак се сгъва, пада в страни, хващаме ляв, сме малко по-гъвки, може да го държим даже в лактите си, т.е. да си хванем лактите и да държим хубаво с предмишници, изпъваме крака и сгъваме. Като се уверяваме, че все пак сме изпънати в гръбнака, сгъваме последен път. Задръжте. Като пускаме крака надолу, пробайте да не е рязко и да не се чува звук, повече контрол. Лява ръка прегръща корема, дясна ръка някъде отстрани, не я мислим. Вдишваме и този път на издишване се навеждаме през левите ребра. Почти винаги при разтягането издишваме, за да може дъха да напусне и съответно тъканта да се отпусне. Разтягането е по-дълбоко тогава. Издишайте, задръжте, ляв лакът, ако е на земята, супер. Дясна ръка се изпъва през главата. Преди да хващаме крака, преди да се отпускаме дълбоко, ще отлепим леко, само колкото да пулсираме. Наистина динамично. Тук вече може ръката да е по-свита, може да е по-изпъната, но пулсацията идва отстрани. За повече еластичност. Вдишайте и с едно голямо издишване сме максимално ниско. Някои от вас ще хванат, други не. Не е важно, опитайте се, както казах, да таргетирате косите мускули отстрани, без значение дали влизате в най-дълбоката позиция на позата или не. Дясна ръка ще замахне, ще стъпи зад нас, ляв крак е в шпиц, лява ръка замахва през гърдите, повдигаме таза горе, бутайте седалището напред и пак няма да е супер плавно най-вероятно, но ляв крак трябва да е стабилен, лява ръка бързо при дясна, дясно коляно отгоре, на козеловите баланс, не е голяма работа, куче на 3 крака. Десен във въздуха и десен стъпва напред. Вече сме към началото на постелката, там където бяхме, когато започнахме. Изправяме се, хубава ротация от раменете, дланите напред, вдишваме и просто правим движение наляво-надясно. Вижте, ако съм много назад с таза, не е грешно, пак имам движение отстрани, но не са чак толкова дълбоки. Когато сгъна повече таза напред и свия повече предния крак, имам повече пространство да се наведа и в същото време разтягам и левия крак отпред. Нека да задържим надясно. Подпряли сме ръката на земя или на блокче, дори да е само леко с пръстите и лява ръка тегли надясно. Ето сега вече ще усетите повече това, за което говоря. Разтягане в ляв крак и дори малко усещане в долната част на корема. 3, 2 и пускаме. Двете длани са в пода. Ще повдигнем лявото коляно и ще пробваме този баланс. Аз ще ви го покажа по по-лесния начин. Лява ръка е в пода просто, дясна ръка нагоре. Ако това ни се струва много лесно, лява ръка отгоре върху стъпалото, лява ръка отвън на стъпалото или сграбчваме глезена за повече баланс, дясна ръка през глава. 3, 2 и сега, понеже лява ръка ще стъпи на пода и ще пробваме пистолет или ще седнем долу, искам тези из вас, които имат повече сила, мобилност, да пробвате нещо по-сложно. Ляв крак се сгъва, хващаме го с дясна ръка и веднага сме в пистолет. Ако това е невъзможно, ляв стъпва до десен, сядаме и сме само със седалището долу с кръка горе. Задържаме, ако искате онази ротация с извивка, хванете от към малкия пръст, вдишайте и ако искате, пробвайте. Поглед надясно. Продължете така 3 пъти. Отваряме през гръдния кош. Последно. И връщаме. Добре. Ляв е свит до десен. Хващаме с дясна ръка двете колене. Лява е зад нас. Насукваме. И онази колянна опора. Там ще приключим. За да стане, лява ръка е в пода. Дясна ръка се изпъва през главата. Повдигаме таза. Предната линия си сочи, т.е. долната линия си сочи напред, коленете напред, таза нагоре. Но горната ми линия сочи в страни. И оттам малко по-бързо, десен крак се мести и се обръщаме в колянна опора. Пускаме коленете в пода. Седалище върху пети за детска
И от детска поза ще започнем да пълзим надясно. Това ми е любимото странично протягане. Много е лесно, много ефективно. Опитвам се да отпусна надолу. Тук ключа е лявата ръка да дърпа, но лявата част на таза да натиска назад. Ако нямате съпротива от едната страна към другата, няма да имате чак толкова силно усещане. Добре, смяна в другата посока. Пълзим. Отпускаме главата, дърпаме през дясната страна, докато натискаме, от тук може да видите по-добре, таза хубаво към дясната пета. И връщаме. Добре, приключваме с малко активация на гърба, тъй като доста разтегнахме страничните линии. Ще легнем по корем, ще си направим една кобра, малко ще я задържим и после вече ще се отпускаме. През кобра не е нужно даже да лягате долу, може да отворите от дъска, стиснати добре рамене, стегнати крака, опитайте да отворите колкото може повече предната линия, задръжте, може да леете наляво, надясно. Сега тук има също странични извивки, които може да направим, може би за някой друг път. Така че опитайте се да имате усещането все пак, че отивате леко надясно, че отивате леко наляво. И лягаме по корем и се обръщаме по гръб. Като се обърнем по гръб, там където започнахме, само ще свием краката на земята, малко по-широко отворени и те падат в страни. Единия крак в едната посока, другия е в същата, но е малко по-назад от първия, за да може да се разминат. Тоест не са съвсем един върху друг. Задръжте. И смяна. Когато извиваме в страни, доста често се налага да разтегнем и външната линия на бедрото. И ми се иска, вместо шавасана, да останем за кратко в друга позиция, пак легнали по гръб за почивка, но по-скоро в пеперуда, за да може да разтворим вътрешните бедра, а тези отстрани, които сме разтягали, малко да се стегнат. Супер подходяща компенсация, като контрапозиция. Така че стъпалата са заедно, коленете отворени, малко залюлейте няколко пъти. И сега задръжте, спичам длани на корема, така че да се отпуснат съвсем раменете и лактите. И опитайте без много да стягате и да надигате тази, защото понякога, когато кажа стягаме седалищни мускули, хората изпъчват нагоре, по-скоро си мислете странични седалищни мускули, така ги стягаме, че коленете ни да отидат по-встрани. Има малка разлика между това да стегнем отзад и да натиснем нагоре и това да стегнем отстрани и да издърпаме коленете в страни. Стискайте седалищни бедрени мускули отвън и отпуснете. И пак, коленете си ги чувстваме сякаш отиват в страни. Кръстът е стабилен. Дърпайте. И отпускаме. И последно. Дърпаме в страни. Това също важи с изпънати крака в страни. Този вариант. И отпускаме. Добре, пак залюляваме. Ви по-приятно може да сте си спънати крака. Ако предпочитате, може да сте с фити, стъпили на земята или да останете в пеперуда. Както и да са настроени и наместени раменете, трябва да ни е удобно, да ги усещаме отпуснати. Нека да си направим една релаксация съзнателна. Като на първо място усещаме лявата си страна. Чувството е, че сме пуснали една ос въображаема в центъра на тялото и сме разделили ляво и дясно. И така може да усетим от лявата страна малко повече пространство между всяко ребро по-отделно. Малко повече пространство в мускулите отзад на гърба
мекота в лявата част на корема. Ляв крак, лява ръка. Лява част на лицето абсолютно отпуснати. И цялата лява част на тялото абсолютно отпусната. Мека, без усилие. И сега вече вниманието ни минава към дясна страна. Изцяло сме насочили мислите си натам. Да усетим пространството между ребрата, малко по-широко разтворено. Мускулите в дясната част на гърба меки. Пространство на корема в дясната ни страна отпуснато. Десен крак, дясна ръка, дясна част на лицето, абсолютно спокойни. И сега цялата дясна страна на тялото е мека, без усилие, точно както е лява. Долавяме усещане на перфектен баланс. Ляво, дясно. Сила, гъвкавост. Плавно хлъзваме краката, така че да се изпънат по земята. Може да ги раздвижим леко навътре, навън. И дланите се качват към челото в жест на молитва. Благодарим, че сме практикували, че сме намерили сила, воля, време. И благодарим на практиката ни, че винаги можем да се обърнем към нея. Имаме много опции, които ни възпират от това да я оставим и да се откажем от нея. Намасте!